Този връх носи спомена за една свободолюбива душа, която страшната схватка с смъртта, напускайки следната отбивка на тялото, остава несъумена, непобедена, защото светлият идеал за свободно отечество, който носи, става реалност само след няколко години. Вечна слава на героя! Днес на това свято място присъстват и два от светите предмети, свързани с смъртта и живота и смъртта на войводата Хаджи Димитър. Тук, предоставено от господин Христо Свинарски, е котлето, с което неговите дядо и баба са носили храна на войводата по времето, когато е бил на това място. Тук, благодарение на Регионален исторически музей Варна, днес при нас е сагата на Хаджи Димитър. Момчетата ще я внесат. Моля да отдадем необходимата почта. Жив е там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабля на две струшена, очите млеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спрямо сърдито пече, жатварка пее нейде в полето и кръвта още посилно тече. Жътва е сега, пейте рубините с тъжни песни, грейчи слънце в таз робска земя, ще да загине и този юнак, но млъкни сърце, този, който падне в бой за свобода, той не умира, него жалеят земя и небо, звяр и природа, певци, песни за него пеят. Денне му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе, тът него скол, юнашка птица и чал се за брат, за юнак грижа. Настане вечер, месец изгрее, звезди отсипват, сводът небесен, гора зашумя, вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен. И съмнадиви в бяла премена, чудни прекрасни песен поемнат и тихо нагадат в трева зелена и при юнака дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръстят вода студена, трета го в устата му не бържи и той я гледа. Мила за смена. Кажи ми, сесто, де караджата, де е моя вярна дружино? Кажи ми, ама ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да гина, а плеснат ръце, па се прегърнат и с песни фръкнат те в небесата. И черти пеят, добре усъмнат и търсят духа на караджата. И съмна се вече и на Балкана, юнакът лежи, кръв му тече и вълк му ближи лютата рана и слънцето пече ли пече. За мен и жителите на село Свежен е чест и удоволствие да ви приветствам с добре дошли на това място, за да почетеме за 148 път годишнината от гибелта на войводата Хаджи Димитър Асенов. В нашата по-нова история има много върхове, на които са водни епични битки за освобождението на милото ни Отечество. Всички знаем Околчица, Бузлуджа, Шипка, Средногорец и много други. Земята, на които е пропита с кръвта на много достойни синове на България. Нека си спомним думите на дядо Вазов. Българио, за тебе те умряха.
Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Но има един връх в Средна гора, на който се намираме сега. Името на който, според картографите в онова време, е бил Малък Балкан, върхът Кадрафил, където завършва славния си път един от големите българи, останали завинаги в съзнанието на народа. Войводата Хаджи Димитър, за който Ботев пише и за който преди малко чухме, жив е той, жив е там на Балкана. Да, той е жив в нас, както е жив и споменът за последните му дни тук, в дебрите на Средна гора. Пазен от своите другари, хранен и ликуван от жителите на селата Свежен и Мраченик. В нашата родова памет, в нашите спомени, в разказите на нашите баби и дядовци за далечната 1868 година, никога не е имало съмнение кой е погребан тук. Не някой четник или брата на Хаджи Димитър, а самия войвода. И когато те разказваха за онези тъжни дни на робство, очите им се просълзяваха, гласът затриперваше, но погледът беше твърд и от него лъхаше гордостта, че и те са били поне малко съпричастни с борбата за освобождение. И никой от двете села, Мраченик или Свежен, не е предал войводата на турците. Нека оставим историците и изследователи да кажат своята дума. Но за нас войводата е и ще остане завинаги в нашите сърца тук на Кадрафил. Добре дошли! Драги българи, днес на това място над 400 души дойдоха, за да почтат един герой. Един български герой. Един герой, който се бори и загина за нашата свобода. Днес, толкова години живейки в мир, трудно оценяваме свободата. Какво е значила свободата за онези българи, които последваха войводата Хаджи Димитър, и другите българи, които с надежда гледаха техния боен път. Днес, когато хората обикновено си почиват, днес е почивен ден, тук дойдоха съвременните българи, за да си отговорят на тези въпроси, на които отговор обаче са имали Хаджи Димитър, Караджата и техните четници. И ако те издървяха своята Голгота на Бузлуджа, тук, на това място на Кадрафил, техния войвода се възнесе към вечността. Защото героите не само живеят в вечността, но и в сърцата на онези, които ги почитат. Мъртвия, забравения мъртъв герой умира два пъти. Ние никога няма да забравим Хаджи Димитър. И за това днес в тази жега, на високо място в планината, се събраха толкова много българи, повтарям българи. България и българи. Свещените думи, за които се бори и загина войводата Хаджи Димитър. Вечна слава на героя! Добре дошли на всички! Честит празник! Давам думата на доцент доктор Тодор Дончев от село Мраченик. Драги верни почитатели на войводата, тук сме за не знам кой път в годините
Но имайте предвид, че аз тук съм бил организиран с класа си от 1946 година. Паметника е от 1935 година. Тук, недалеч от върха Кадрафил, който е мърчелишкото име, свеженци наричат поляната под триангулачната точка Свети Марко. Тук е по традицията казва с единия крак Крали Марко, другия на Марагидик. А тук съм бил от 38 година носен да берем гюлът и да берем тютюнът. Все пак, извинявам се, не се изтъквам за слава и почет, но ние сме последните, които знаем и носим това име, така както много от нашите българи не го знаят. Коя е причината да бъде тук? Ще кажа накратко. Това място свято не е случайно. Тук е бродил около Кадрафил и прекрасните еленкини ливади по Мрачелишки и падналото по Свеженски, по Аджарски, е бродил най-напред Калифер или Каленфер. Аз нося неговото име, фамилно. Аз съм Каленски. Тук е бродил след него най-видният, най-почитаният и голям чичо на апостола. Той се казва Видол войвода. 803 година той спасява Сушица и Карлово, когато е било обсъдено от околните карловски турци. Тази природа тук. Отдолу мога да ви кажа, че се намира един от съгледачите и нивата на Патевски. Също да ви кажа, че на това място, представете си, не е имало капка вода. Храна и вода и лекарства са носени, но вода, аз доколкото зная и съм сигурен, че има само на язовирът, който е в подножието на връх Кадрафил, до нашата нива. Оттам е носено, оттам е давано. Представете си, ранен човек, тук на това място вече всичко друго е изписано. Имайте предвид, казал съм го и друг път. Намираме се на срещу най-високия старопланински проход. Той се казва Марагидик или Русалийския проход. Не е случайна баладата на Ботев да описва самодивите, които аз многократно съм казал, че не са ми известни на Шипка, на Близлуджа. Не е случайно това той да го опише, защото тук долу са били нивите на свеженци, които са гледали и са вършили ръж и овес. Това са нещата, които... Съжалявам само, че в списанието не беше отразена най-историческата снимка на дядо Бошко, големия брат на моят дядо Тодор Четинов, който е бил старши горски на селата от Горни Домлян. Домлян, Мрачелик и Свежен, преди освобождението и дълго време след освобождението. Той е направил тази снимка 1904 година амфитеатрално на това място. Оригинала го няма, губи се. Не е случайно това, че тук на това място са избрали тези носачи, тези свеженци, този свеженец, който се предполага, че е водачът на групата. Но по-нататък вече историята става съвсем друга. Събитията, които стават на връх Бузлуджа 864 година, когато изнасят Хаджи Маринка, майката на хаджията, и тогава вече Методи Кусев внася тази нова теза, те я носят отдолу до горе на ръце и така освещават Бузлуджа, а не Кадрафил. Има много какво да се каже, но аз призовавам всички, които останат след нас. Нека това видно място да остане завинаги и да се почита от хиляди. Благодаря ви за търпението. Слово за живота и делото на войводата Хаджи Димитър ще произнесе професор Пламен Павлов.
господин кмет на село Свежен, но уважаем господин кмета на община Брезово. Виждаме, че тук има гости от всички съседни общини, и то на високо равнище, от областта Пловдив. Също така, разбира се, има хора освен от всички околни селища, Аджар, Брезово, Мраченик, Карлово и градове, разбира се, големи или малки, Пловдив. Има група от Сливен, което също е много важно, и то група, в която има един наш приятел, който е от рода на Хаджи Димитър. Има хора от Казанлък, от Черпан. На практика тук е представена от София, Велико Търново, цяла България. И аз съм сигурен, че все повече тук ще се превръща в едно общо българско място, тъй като ние честваме един невероятен герой, национален герой. Аз съм го казал и по-рано и ще го повторя без всяко колебание. Първият национален герой на България в модерния смисъл на думата е точно Хаджи Димитър. И то това се дължи, разбира се, и на неговия подвиг, и на смелостта на тези хора, които тук се грижили за него, и на тази забележителна историческа памет, която съществува в целия район, и най-вече в Свежен и в Мраченик, и на всички вас, потомците на тези хора, които някак се грижили за войводата. Аз, разбира се, нямам сега нито възможност, нито е времето да правя пълен така биографичен някакъв прочит на живота на Хаджи Димитър. Той е известен на всеки средно интелигентен, на всеки родолюбив българин. Но става дума за един човек на 28 години. По тогавашните критерии това е един зрел човек. По днешните критерии ние сме се изнежили така малко като нация. Едва ли не, това е човек, който едва е с жълто около устата. Напротив, това е войводата. Той всъщност е той и неговия събрат Стефан Караджа, с който те върват като двойка, както Кирил и Методий, както Петър и Асен, както много други има такава тенденция в нашата история, не само в нашата, но и двамата са родени през 1840 година на 10 и на 11 май. Нали, разликата между тях само един ден. Тяхната обединена чета, тъй като става дума за две чети, тя не е някакво ритуално самоубийство, не е някаква авантюра. Това са хора с много голям опит. Те са участвали в редица чети преди това. Те са ученици на Раковски, а също така и на Панайот Хитов. Те са, така да се каже, са чедакували при Панайот Хитов, който тогава е образеца на хайдушки войвода, и то на политически хайдутен. Това пък, което великият Раковски внесе в нашата национална борба. Че хайдутите не са само отмъстители на локално равнище за семейство, за подолга на чест, турското робство. Той го казва, чухме тая великолепна балада на Ботев, една от най-великите стихотворни трудби въобще в световната литература. Благодарение на това дете, което е рецитира, видяхте каква космическа атмосфера, даже и днес посред бял ден цари, когато слушаме и за самодивите, и за вълка, и за сокола и така нататък. За всичко, което той е описал като една невероятна природна, но и космическа и митологична картина. Така че ние честваме национален герой. Национален герой, който се родее с Крали Марко. Има нещо много симптоматично в това, че това място се свързва пак с Крали Марко. Тоест, в Хаджи Димитър като национален герой има както това традиционно българското, което идва от дълбините на хилядолетията, от древните траки, от древните българи, от всички наши предци, включително до модерната епоха, когато има вестници, когато има телеграф. Така че това, което правят Хаджи Димитър и неговите четници, той е един невероятен подвиг, и още веднъж казвам, то не е ритуално самоубийство. Ние се говорихме с тук редица приятели и колеги, с които поне аз бях въвлечен в тази история и им съм благодарен. Става дума и за полковник Кокеров, и за господин Боян Анделов, за Иван Муевски, разбира се, който дори направи едно ново откритие тук заедно с Гънчо Прясков, Велковия гроб. Тоест ние вече знаем името на един от хората, които са донесли Хаджи Димитър, един от четниците му. Тоест това е една група от четата, една част от четата. Това какво показва, скъпи сънародници, че четата не е разбита, че тая чета не е победена. И понеже се пишат някакви свободни съчинения тук-там по сайтовете, с това честване тук ние сме оспорвали историческата истина, вярвали сме на някакви легенди и сме смъквали Хаджи Димитър от пиедестала. С какво го смъкваме? С това, че не е бил победен никога. Че дори на Бузлуджа от 44 четници са намерени 23 трупа, т.е. 21 души са излезли на практика и то също многократно превишаваш ги противник. Има и нещо друго, което непременно искам да кажа, няма да ви отнема много време и аз поне се увличам и се паля, когато говоря на тая тема, и то не може да бъде по друг начин. Всички ние не можем да не бъдем обладани от едно такова чувство и на преклонение, на гордост и до някъде на срам, че не сме като тези хора, тези млади момчета, които преди
толкова години през 1868 година не се интересуваха от личния си бизнес, напротив, някои си продаваха имуществото, за да си купят пушка. И то това е масово явление. Така и 67 година в предишната чета. Така и в следващите години, в априлското въстание. Но искам да обърна внимание само на няколко факта. Тук е инженер Христо Христов. Значи, той обърна внимание, както един друг автор Димитър Делиски, че в Ботевия календар, където основният герой е Хаджи Димитър, календарът за 1875, там Хаджи Димитър е великомъченик и българската църква, която така общо взето сега страни от нашия актуален политически и културен смисъл от трепетите на нацията и така го дава малко по как да кажа, спиритуалистично някакси с големите въпроси на православието, тогава църквата е на своето място. Когато се погребва тялото на войводата долу в църквата в Аджар или Свежен, там участва епископ Гервасий Левкийски. Това не е кой да е, това е бъдещия митрополит на Сливен. Нещо повече, това е човека, който пише най-много писма до екзархията и тези писма бяха издадени съвсем наскоро, преди по-малко от месец от Панагюрския музей. Те са равнозначни на Мага Хан, да не кажа и нещо повече. Става дума за живи свидетелства за терора, който османската власт, башибозуците, полицията, цялата османска държавна машина налага в Пловдивския и в Пазарджикия край, т.е. в Панагюрския революционен окръг. Така че Гервасий не е случайен. Гервасий е, така да се каже, е опял тези кости, после той се грижи и митрополията Сливенска за гроба на Хаджи Димитър в Сливен. Така че това е историческата истина за мене. Сега може да се правят анализи и трябва да се правят дискусии, но всичко, което се твърди като едва ли не 100% истина за Бузлуджа, то просто не отговаря на истината. Това, което пише Захари Стоянов за Бузлуджа, е по спомени на хора, които никога не са били на Бузлуджа. А тук имаме жива памет, имаме имената на 6 души, които са грижили лично за войводата. Имаме присъствието на епископ Гервасий. Имаме документите, които откри господин Колю Кацаров, един от големите инициатори на подновяването на тази тук никога не преставала всъщност традиция да се чества Хаджи Димитър. Така че ние трябва да бъдем на нивото на тези хора. Трябва да не само да се прекланяме пред тях, но се стремим малко разбира се, в модерната епоха да следваме техните завети и тяхното преклонение пред България. Така че аз последното, което мога да кажа е България над всичко и другото, което винаги трябва да го казваме, този, който падне в бой за свобода, той не умира.